Я ти от месец и половина не съм минавал тук по околовръстното на Бордо. По принцип адреса ми е тук в дясно, трябва да тръгна. Обаче... Превишавате, ограничен, карайте 8 цик. Ще ходя до Карбон Бланк да видя дали случайно това не работи. Ех тия как гнусно си ги направили. Друсещите, аз воза бутилки за вино. Възглавниците изобщо няма въздух в тех на ремаркета. Не мога да се сета до 8.30 ли пачкаше Леклерка. Сега на бегом само оставам колата на паркинга и тичам в магазина. Че няма нищо за ядене. А храната прави борбата. Храната прави борбата. Долина е затворен. Взявам от тя такова затворено. А, мацка. И каква готина мацка караш тоя камион. И тя отива май да пазарува в магазина. Доста коли има на паркинга, обаче... Абе, мацка, тая кара и го отваря само. Я да видим, сега ще се види ли мацката. А! Тя директно там вкара на паркинга. Ама... Какво се чуеш? Тие какво са блокирали тука?
А, тя е така латино, латиномъцка. Е, дойде охраната. Сега ще ни изгони и двамата. Bonsoir. Non, parlez français. 5 minutes, comprends. Non, 5 minutes. Il peigne, peinture. Ah, ok. Les... Ok, ah, ok, voilà. Ok. Non fini travailler. Ah non, il commence. Neuf. Eux là, ils commencent. Non, Leclerc travaillait. Leclerc. Oui. Ah, Leclerc a terminé. Terminé. Ouais. Ah, ok, ok. Ah. Ciao. Да, му се не види, затворили са Леклерк. Останало ми е само, вчера правих едно такова, гледаш го риса, но то стана резини, пише на плика, некво надуса като боб стана, много странно. Първо го пръжнах с лук и чушки, после го сварих. Е, утре сутринта, като разтоварваш, ще дойда. По-бавно, че тия шишета ще станат за вторични суровини само. Ай, щеха да асфалтират плаца нещо. То ми обясняваш такова с крак рови. Ми обяснява, защото имаше дупки и някакви работници имаше там. Такива. Ще ли да асфалтират плаца? Нека го асфалтират. Ще идиотите с камионите как въртат там.